Вандерсон. Мощни усвирквания от трибуните. Подаването обаче мина. Удар от дистанция и топката минава по край страничната града. Какво да даде на Лудогорец, доказва около нееднократно през тези 5 години. С основна заслуга за 5-те поредни шампионски титли. Разбира се, тук имаше и рикошет в Лудогорец. Действително всичко може да се случи в този двубой. Удар и топката минава над градата след изпълнението на зад пластун пък бе Моци. Можем само да гадаем Луталек. Моче към левия фланг изнесе топката. Възможност удар от дистанция и гол! Които дълго време не бяха навлизали с топка в наказателното поле. Избита от защитата. Попадна тя на десния крак на Мичел Доналд и той с силния си добре насочен удар. Владислав Стоянов успя да отклони топката, но до толкова, доколкото тя все пак навести мрежата зад него. Нещо характерно е подобно изнасяне на топката от страна на българския шампион. Индивидуална акция на Кафу. Дали тук ще има равенство? Смалчана е публиката на Мала Маракана в 24-та минута. Режисьора на двобоя реши да посочи и организаторите на телевизионното предаване. Вижте сега откъде пое топката Кафу. Един, двама, трима, четирима, петима. Именно Зоран Рандулич бе последният преодолян от бразилския футболист на Лудогорец. И в близкия ъгъл горен на вратата на Кахриман. Той изравнява резултата. Лудогорец показва, че справка първият двубой. Преди 7 дни сега. Опасност в наказателното поле. Удар от малък ъгъл. Знаете, още колегата Виктор Врачев ви запозна надълго и на широко, коментирайки първия сблъсък между тези два отбора, че след края на този матч най-вероятно той ще бъде трансфериран в Селт. Отказаха домакините да полеят терена, защото Лудогорец имаше подобно изискване, но пък Вандерсон сега. Удар на Вандерсон и гол! 2-1 за Лудогорец в 40-та минута! Лудогорец вече заличи тези два гола, които инкасира в Разград. Нещо повече допуснаме само един. Ето начина, по който Вандерсон овладя и през двамата защитници. Може би и те попречиха на Кахриман да види топката. Иначе подаването бе на Марселиньо, но огромна заслуга за това попадение носи именно Вандерсон. Загуби Минев топката. Веднага се върна Дяков да покрие зоната на Минев. Тук нарушение и жълт картон. О, сега претенциите са за втори жълт картон на Пластун. И той го получава в рамките само на минута-две. Игор Пластун си изкарва два жълти картона. Напрежение до последно. Жълти-червени картони. Дано се окаже добър пророк в крайна сметка Владислав Стоянов, защото той да, предрече подобно развитие, но с щастлив край за Лудогорец. Много по-техничен и креативен е Катай, обаче сега Кафу. Кафу напредва. Няма нарушение, но пък без забавен пробив на Кафу може той да комбинира. Връща към Марселино. Удар от дистанция, топката минава. Нека да не кажем отлична, силна, чудесна възможност, но добре изигра Кафу топката. Задържа до последно, виждайки подкрепата на Марселино. Моци с глава. Пак обаче владеят звездашите. Това може да бъде опасно спасяване на Владислав Стоянов. Лоша намеса. Дали ще има добавка? Не. И Дуспа. Още веднъж. Катай. Удар. Буксира Стоянов. Тук лошо Паломино. И топката бе насочена към Уго Виейра. А Паломино извършва нарушението. И резултатът е изравнен. Играчите на Лудогорец да затворят мача с трети гол, но има го и това. И пак
българският шампион получава попадение. Не от там игрова ситуация. Да, трябва да отчетем, разбира се, опасния удар на Катай. Но как се стигна до тази дуспа, до нарушението на Паломино? Иначе изпълнение в централната зона на вратата от страна на Луис Ибаньо. Това може да бъде добре рикошет между защитниците на Лудогорец. Именно сега в Лугловиера добре се измъкна португалецът. Удар и пропуск. Почти на всички присъстващи на Мала Маракана той да реализира втория си гол в този матч. Начина, по който Лугловиера. Мисиджан. Добра игра на Мисиджан. Колко технично той напредна. Центриране на Мисиджан. Дали Вандерсон още овладее? Овладя, но пък... Чака Мисиджан подаването. Няма засада. Мисиджан, спасяване! Не. Може би тук няма засада със сигурност. Дали пък след удар и спасяването на Кахриман не е засада и Вандерсон. Тук бяха ощетени футболистите на Лудогорец. За Звезда в дясно е Руис. А тук сега възможно за Лудогорец. Това Вандерсон ли е? Дали топката ще спре в мрежата? Да! Лудогорец повежда с 3 на 2! Може дори да си позволи Лукса да получи едно попадение и пак ще се класира напред. Няма засада. Бе, опита се и Баниса да задържи халфа на българския шампион. Отказа се, разбира се. Марселиньо. Марселиньо подаде на Вандерсон и за първото попадение. Марселиньо асистира и за второто. Рискувайки, разбира се, и остри влизания. Мисиджан! Мисиджан ще се измъкне. Мисиджан, внимание! Атаката не е завършила и това е 4 на 2! Ето още веднъж. Тук поискаха засада домакините. Може да се анализира в последствие тази ситуация. Отново през Ибаньеса напред на Мисиджан бе нарушено неговото равновесие, спасяване на Кахриман и техничния удар. И в градата се отби топката, след като по нея шут нанесе техничен, мек, лек Вандерсон. 4 на 2. Катай, дали не си помогна с ръка? Удар. Спасяване на Владислав Стоянов.